Здравейте, дами и господа! Аз съм Валентин Касалов, а вие сте с правенето Паралакси, най-българската телевизия и телевизия СКАТ. Сряда е и ще говорим за бракониерството. Морския, водния, риболов и бракониерството. И как можем да опазим нашите води от бракониерите и, разбира се, и видовете. Защото практиката от десетилетия показва едно и също, че ние не си пазим водите и богатствата, водните ресурси. До мен е нашия юрист Християн Митев, колега Митев. Малко повече подробности за този закон. Промените са в две посоки, в два закона. Едната промяна е в специален законопроект за изменение на наказателния кодекс, с който се криминализира извършването на бракониерски риболов с мрежи. Този състав не съществуваше до този момент, не беше обхванат като престъпление в наказателния кодекс. И другата съществена промяна, която предлагаме, това е завишаване драстично на наказанието. Оказа се, когато подготвяхме законопроекта, че наказанията, които се съдържат за административното нарушение бракониерски риболов, са в пъти по-високи, отколкото наказанията, които съществуват сега в момента в наказателния кодекс. Сега наказанията са от 100 до 500 лева, който е изключително ниска санкция за едно толкова съществено и с висока степен на обществена опасност деяние, каквото е бракониерския риболов. Какво предвижда новия закон? Новия закон предвижда драстично увеличаване на санкциите от 500 до 1000 лева глоба, до 5000 лева, от 500 до 5000 лева глоба и респективно при повторност от 1000 до 10 000 лева глоба. Смятаме, че по този начин ще постигнем целите на наказателната репресия, да въздействаме и предупреждаващо на всички онези, които смятат, че бракониерския риболов е просто едно доходоносно занимание, за което няма да получат наказание. Или ако получат наказание, то ще е в толкова минимален размер, че за тях ще е по-лесно да си платят глобата и да продължат да бракониерстват. Проблемът е изключително сериозен. Не могат да се справят в момента органите на Агенция по рибарство и аквакултури с набезите на бракониерите и за това и ние сме предприели тези изменения. Втората линия на изменения потича през Закона за рибарство и аквакултури. В него също са предвидени правила, които са насочени към опазване и защита на биологичното разнообразие на видовете и са предвидени изменения, също детайлни, в наказателния кодекс по отношение на развиване на престъпните състави на престъплението бракониерски риболов. Тук влиза ли бракониерството на бялата мида по Черноморието? Тук влиза всички видове водни организми, и бялата мида, и раци, и всякакви водни организми. Траленето, т.е. унищожаването на тия организми под дъното? Траленето също е включено като част от разпоредбите, от измененията, така че според мен са обхванати абсолютно всички способи и начини, по който се извършва от една страна бракониерски риболов, бракониерски лов на водни организми, защото, както и вие казахте, не са само рибите и рибните ресурси потърпевши от него, но и водните организми, и бялата мида, и раците, за които споменах, като цяло са засегнати сериозно от този вид бракониерски набези. И се надявам с приемането ускорено на тези два законопроекта да защитим нашите водни ресурси, които се унищожават, за съжаление, безогледно. И в момента държавните органи нямат нужда инструментариум. Аз се надявам с тези промени да им го дадем. Вече сме на живо от студио 2 на телевизия СКАТ в град София. Мои гости са Росен Живков, депутат от Видин. Знаете значението на река Дунав за Видин и Видински регион. И при нас също така е Борислав Кутев, запален въдичар, шаранджия, медалист,
който е печелил нееднократно турнири по спортен риболов. Благодаря ви, че сте тук при нас. Така, господин Живков, след малко ще видим едно интервю с Валери Симеонов, а след интервюто с Валери Симеонов ще включим на живо и изпълнителният директор на Агенция рибарство и аквакултури. До голяма степен това е една битка на Националния фронт спасение на България за запазването на българската гора и природа, която е чрез многократни актове и закони, които вие приемате. Кажете нещо по този въпрос. Участието на Националния фронт за спасение на България в българския парламент се изразява точно с това в няколко направления. Едното от които е и в предишния парламент и сега защитаваме тезата за защита на българската гора, като предишния парламент беше наложен на един 3-годишен мораториум върху сеченето на дървесина и намаляването на обеми изнася на дървесина. Той отмина и сега налага се, вероятно, пак да се сложи такъв, защото безпощадно се изсича и браконьерски, и законово много гора, която се изнася в Гърция и в Румъния, защото там цените са по-високи, а в тези страни има мораториум за изсичането и ние нямаме нито правото, нито ни е дадено да унищожаваме българската гора, която знаеме, че почиства и дава въздух. За река Дунав, това вече става въпрос тук за промените, които заедно с цялата група, с колегите Християн Митев, Йордан Апостолов, Наско Стоянов от ВМРО и Красимир Богданов и в мое лице, като участник в Комисията по земеделие, направихме доста сериозна доработка на закона, повишихме санкциите и дори се обяви за престъпно браконьерството, като престъпен състав, защото досега има страшно много и фрапиращи случаи, защото служителите на Агенцията по рибарство и аквакултури не могат да изпълняват служебните си задължения, защото са възпрепятствани от браконьерите, които действат организирано, безпощадно, унищожават всички аквакултури. И има много случаи, когато даже са посегали физически на служителите на... Да. Господин Кутев, каква е радостта от въдичарството и има ли нещо общо така желанието да се общуваш с природата, като ловиш риба, с браконьерството? Не мисля, че двете неща са взаимно свързани и имат допирни точки, въпреки че многократно сме свидетели на подобни такива прояви, които говорят по-скоро за липса на лична и обществена култура. Имаме хиляди привърженици в отделни фейсбук групи, които по-конкретно шаранджийски риболов, риболове приключения и така нататък, в които хиляди участници всъщност подкрепят идеята за опазването на риболовните видове. И част от наше мото е хвани, снимай и пусни, дори се връщат рибите. Просто удоволствието, което да имаш съприкосновението с риболова, битката с една достойна битка с хубава трофейна риба, която не е непременно да стане за храна, но да бъде върната обратно на свобода. Вие, доколкото знам, 18 кг и половина ли сте или повече хващал? Да, значи наскоро имам подобрение на личния рекорд. Бяхме на състезание с колегата Борислав Иванов, който е съотборник от Карп Крю СЛК. Има и други членове, Йордан Штерев, Любо Любомиров, Николай Штерев. Ние всички заедно сме съотборници, но ние двамата се представихме на това отборно дебютно състезание на язовир Берсин и там имах радостта и щастието да уловя 18-340 кила шаран, за което спечелихме и първа награда за най-голяма риба и първо място. Някакъв сблъсък или допир с браконьери има ли сте въобще? Аз лично не съм, но многократно съм свидетел на водоемите, които посещавам. Например, язовир Копринка, тъй като в близост е моето село, виждам многократно мрежи, шамандури, които говорят за
тапи надолу и така нататък за бракониерски риболов. И наистина не одобрявам това, защото напоследък по държавните водоеми все по-малко имаш възможността да се насладиш на един хубав риболов. Също така, освен този масови бракониерски риболов, сме свидетели и на замърсяването, което оставят къмпингуващите с крясъци, викове, десетки бутилки, пластмаси. Бях на язовир Искър преди време, също просто в брега се удрят във вълните, шишета, употребявали алкохол, пластмасови бутилки, което е наистина грозно. Не си събират бокуците. Това също допринася за увреждането на средата. Господин Живков, вие казвате, че в Дунав, в река Дунав сте бил свидетел и като общински съветник и преди това за риболов с използване на електрически удар върху рибите, гранати и така нататък. Не съм бил свидетел пряко, но имам информация от служителите на службата по рибарство и аквакултури, че многократно са залавяни. Намирали са и устройства, и акумулатори. Това са едни устройства, електроимпулсни, които зашеметяват рибата и след това лесно убива изловена. Но пък това, както каза и колегата, рибар-любител, това, след това тази риба се наплашва и въобще напуска брега. И моите колеги, защото аз съм любител-рибар, казват, че отсреща на румънския бряг много по-спокойно и много по-хубави риби. И трофейни, и по-качествена риба се лови по-спокойно и по-голям обем, защото тя като не е наплашена, докато при нас това беше една от причината да повишиме санкциите и да се криминализира бракониерството. Така, нека сега да видим интервюто с Валери Симеонов. Вижда се, че Националния фронт за спасение на България конкретно е много активен политически с внасянето на различни законопроекти. Един от тях е закона за бракониерството и опазването на българската гора, дивеч и риба. Кажете нещо по този повод. Крайно време е да се налагат едни много по-сериозни санкции, това всъщност, което е смисъл на законопроекта, върху хората, които нарушават закона, които избиват това богатство на държавата. Редно е и по отношение на това масово ширящо се бракониерство и в по отношение на риболова най-вече, но и в по отношение на дивите животни. Това е част от програмата на НФСБ за запазването на българската гора и българската природа, нали така? Това е част фактически от основните принципи, заложени в програмата на Националния фронт за спасение на България за опазване на екологията. Но това са принципи, които са работещи, които са спазвани от нас, а не само декларативни принципи, както е при така наречените зелени, които са обърнали екологията в източник на много сериозни печалби чрез рекет. При нас не е така. При нас ние сме ги заложили в програмата си, тези основни принципи ги спазваме. А може да се очаква нещо за бъдеще допълнително за българската гора и природа, макар че вие направихте много, нека да си припомниме за незаконната сеч, мораториум и така нататък. Знаете, че вече има един много по-строг контрол върху сечта и преноса и износа на дървесина. Този контрол ще продължава да се упражнява. Ще трябва да се наложат много по-сериозни санкции обаче върху посегателствата, върху униформени лица, върху служители на държавата, което косвено ще донесе ползи за българската гора, защото много са посегателствата върху лесничеи, точно от цигански набези, от цигански кланове, които се препитават с сечна на държавна или на общинска гора. Така, чухте вице-премиера, а сега нека да отидем към едно интервю по телефона с изпълнителния директор на Изпълнителната агенция рибарство и аквакултури, който чака на пряката телефонна линия. Нека сега да осъществим един контакт с него. Има ли връзка? Да, добър вечер. Здравейте! Как ще коментирате закона на патриотите за завишаването на санкциите и различни други мерки, които се взеха за предотвратяване на бракониерството? Това е един дългоочакван закон от много хора, не само от служителите на Агенцията по рибарство и аквакултура, и мисля, че любители риболовци, производители на аквакултура и всички, които се занимават с риболов,
ще са доволни от тези промени, които направихме. Благодаря за съвместната работа на всички депутати и благодаря на депутатите от групата на патриотите, благодаря на депутатите от групата на ГЕРБ, благодаря на всички, които застанаха зад нас и ни помогнаха това нещо да се сбъдне, защото това го чакаме от много години. А какво ще се случи конкретно сега след приемането на този закон, който вече беше приет? Всъщност, какво след обнародването в Държавен вестник, какво очаквате реално да бъде последствията и въобще да се случи? На първо място се надявам, без да звучи, че служителите на агенцията не работят, но сега ще ни отвържат ръцете и ние ще можем да се изпълняваме още по-лесно задълженията. Служители ще могат да бъдат още по-отговорни, ще могат да изпълняват спокойно задълженията си. Това е една тежка работа, която много хора не оценят. Не знаят какви са трудностите, пред които са изправени моите колеги и служители. Това ни отвързва ръцете с накратко казано. Ясно. Добре, толкова ли е застрашена българската риба, че се налагат такива мерки, а може би самите така контролиращи органи са застрашени? Кажете всъщност къде е драмата, къде е голямата помощ? Голямата помощ идва от това, че последните години се оказва така, че ние хващаме бракониерите, а те остават безнаказани след това. Там ви пример, бракониер, който е хващан в продължение на една година 6 пъти, остава безнаказан. Сега се надявам след промените в закона този бракониер да си получи заслуженото наказание и да бъде в затвор. А ясно, знам, че природата е една екосистема цялостно и ако се наруши един елемент от нея, следват последици за хората, но всъщност, ако запазим рибата на България, ние какво печелиме като държава? Вие правилно казахте, че рибата е част от екосистемата, тя е част и от хранителната верига. Човека е най-отгоре на хранителната верига, рибите са някъде в по-низките нива. Изчезвайки рибата, ще изчезнат много други видове. Има една индианска приказка, човек ще усети, че парите нямат значение, когато се лови последната риба. Аз се надявам това никога да не се случва. А това е нашата идея, това е нашата работа, ние да опазим рибния ресурс. Да. Пожелавам ви успех във вашето начинание. Доколкото знам, вие сте на отговорно съвещание в Бургас с шефовете на такива изпълнителни агенции по рибарство и аквакултура. Кажете нещо за това събитие. Това е първото събитие, част от от председателството на България в момента в Бургас с всички изпълнителни директори на агенции от цяла Европа. Това за мен е огромна чест да имам удоволствието да ги посрещна тук, да им покажа България, да им обясня какви са традициите в България, да им покажа български риболов, те да опитат българска риба и моята задача е да представя България на високо ниво. Да, пожелаваме ви успех във вашите начинания, във вашата професия. Всичко най-добро. Така, господин Живков, вие споделихте нещо за река Дунав, че на времето имаше преплувания на Дунав, но сега като че ли е замърсено ли? Какво е положението? Да, така е. Замърсена е, но по-голяма е вероятността да е замърсена от самите нас. Защото надали зрителите на телевизия СКАТ и нашите съпартийци от Национален фронт за спасение на България по цялата страна знаят, но във Видинско знаят. Не е завършил етапа на водния цикъл. Във Видин не е завършено построяването на пречиствателната станция. И най-вероятната причина е, че помпената станция, която се намира над гребната база, изхвърля отпадни води, а плажа се намира непосредствено до нея. Така че взетите проби от водата е логично да бъдат замърсени. И това не е като оправдание за незавършения цикъл, воден цикъл или пречиствателната станция, защото от поредица от поне 7-8 години се прави тази практика. Вземат се проби и се забранява плажуването и плуването в река Дунав, което не е логично. Би трябвало да си свършим добре работата и това богатство, река Дунав, която преминава покрай Видин и до Силистра, да може да се оползотворява, защото е така на
север от нас, във всички страни, които минава река Дунав, мога да спомена Румъния, Сърбия, Унгария, там навсякъде има поставени атракциони, плажни места, корабчета, ресторанти. Разбрах, че има села в северозападна България, които изчезват. Съвсем наскоро, само преди няколко дни, изчезна последният жител на едно село. Пък разбрах, че в село Връв, което е към Брегово, аз не знам вие дали сте ходил там. Има много изоставени къщи и никой не ги поддържа. Въобще северозапада стана като дивия запад на времето, индианци и каубойци. Еми не знам, аз бих казал, че това го споделям с приятели. Сега за пръв път ще го споделя и на екран, да го чуят всички наши слушатели и зрители на телевизия СКАТ. Значи това е от непремерената, непълномерната политика последните 30 години, защото ние, когато нямаме стратегия за развитие на регионите, стратегия за развитие на страната, на Република България, в каква насока ще се развива, дали ще бъде аграрна страна, дали ще занимаваме се с туризъм, дали ще занимаваме с някакви други, разбира се, с селско стопанство, това обхваща, това е един огромен отрасъл. Така че тази непълномерно развитие ни довежда до един, бих казал, латиноамерикански модел на развитие на страната, стихиен, с 5-6 града големи и всичко друго е джунгла. Джунгла, защото когато опустеят селата, природата си връща отвоюваната територия, населени места, къщи, имоти, ниви, градини и се превръща в гора. Затова го сравнявам с джунгла. Господин Куте, в тази джунгла се ловят и маломерни рибки и какво се случва, кажете ни? И ми почва да изчезват трофейните екземпляри и това изключително много натъжава колегите рибари и риболовци. Проблема с маломерните риби е и по отношение, нали, на бракониерството, можем да кажем, че има законно установени норми за улов на различните видове, който мога да кажа категорично, че не се съблюдава сигурно повече от 90% от свободно практикуващите колеги, за съжаление. Всеки, който е ходил на риба, може да потвърди, че изключително малки екземпляри се слагат в живарника, маломерни шарани, неща, които хората полагат усилие изкуствено на днешно време да зарибяват. И няколко месеца по-късно се хващат бракониери, които пълнят в шишета маломерни шаранчета по 10-12 см, което е просто нелепо. Или се вадат оклей по 5-6 см, е така, за да има за още един тиган риба. Никой не се съобразява с тези норми. Така че от една страна фокуса е върху тези, които бракониерстват масово с мрежи и така нататък и други форми, нали, за масов улов на риба, но също така се пренебрегват и тези, които тарикатът на дребно, ако можем така да се изразиме, които не спазват правилата. Да, нека сега да видим още едно интервю. Господин Ячев, вече втора седмица в преданието Паралак се занимаваме с проблемите на бракониерството, опазването на българската гора и най-вече опазването на водоемите, реките, язовирите. Вие сте от такъв район на България, където тези природни дадености са много красиви. Какво казват хората по места относно бракониерството? Бракониерството е един голям проблем, с който държавата, за съжаление, трудно се справя. Той може да бъде решен не само с законови мерки, с усилията на администрацията, може да бъде решен и с промяна в мисленето на хората, защото все още смята, че българската природа е един много, има много богат, на практика неизчерпаем ресурс. Тя може да се унищожава и да се възпроизвежда, да се избиват животни, да се лови риба безконтролно и това нещо да не нанася вреди. Оказва, че не е така. Природата трудно се възстановява. Трябва десетки, десетилетия и столетия да бъде възстановена една гора.
или екоравновесието в една дадена система, независимо дали тя е река или някакъв друг природен обект. Затова и се налагат по-спешни, по-строги административни мерки и санкции, завишаване на санкциите за онези хора, които си позволяват да бракониерстват, да безчинстват, независимо дали става дума по отношение на дивеч или по отношение на рибата. В този закон ние сме заложили по-строги административни санкции за бракониерите, не само ловците бракониерите, и за риболовците бракониери. Между другото, той кореспондира с един с една друга поправка, която може би последствие като нормативен акт ще бъде, не като закон ще бъде прият, свързан с това кандидатите за риболовци да бъдат и ограмотявани. Защото за ловците в момента е ясно, да се издаде ловен билет, полагат се изпити, теоретични, практически. За риболовците процедурата е много по-улеснена, а в същото време те имат не по-малко отговорности пред природата и пред обществото. Разбира се, те не са въоръжени с пушки да представляват заплаха за живота на друг човек, но въоръжени с въдица, те представляват, ако я използват безконтролно, те представляват заплаха за екологичното равновесие на една река и на природата като цяло. Затова идеята на този законопроект е първо да направи по-грамотни и по-така природообразовани за нуждите на природата, онези, които стават бъдещи риболовци, отчетени риболовци с билет, на второ място да завиши санкциите за онези, които предпочитат да бракониерстват, да ловуват нощем с различни други приеми, с гранати, знаете, че това все още се практикува, с мрежи, с ракмети и така нататък, и по този начин нанасят щети на природата, които трудно се възстановяват. Законопроектът получи огромна подкрепа от всички парламентарни групи, като много навременен, много, така, много важен, и най-важното, очаквам един много сериозен резултат от него. Господин Живков каза за положението в Румъния, че румънците се оказа, че са по-добри домакини и по-така грижовни стопани. Да. Как е положението в Гърция с риболова? Има ли там нещо, което може да се каже? Морския риболов, много българи вече ходят в Гърция, там как се оправят с бракониерите? Нещо чували ли сте по въпроса или? Ами, нямам преки наблюдения. Аз не посещавам за сега тези водоеми. Чувам мои колеги, които посещават. И те се радват значително на по-добър улов, защото явно гърците, като наши съседи, имат по-висока култура в това отношение. Но налагат се и определени рестрикции, забрани, именно поради набезите от наши колеги на тези територии, така че... А тази идея за обучение на риболовците, как ви се струва? Ами, как да ви кажа, това е първо нож с две остриета. Хубаво е да има някакви култури, но кой как ще взима едни средства за обучаването на... Те ще бъдат безплатни семинари. Безплатни семинари. Добре. Щом са безплатни... Безплатни тогава... семинари, образователни, които ще се поканват членове на ловно-рибарски. Като задължителни, да. Часове, като... Може би не като задължително, но като препоръчителни, за да се ограмотяват, и след това ще намали възможността да бъдат санкционирани. Защото знаем римското правило, че незнанието на закона не те оправдава при неговото нарушаване. Така че по-добре да са информирани, да знаят, а не след това да казват... Аз съм за информирането. Въпросът е как ще изглежда, нали, в и ще го обяснат по-надежния ред. В Северозападна България конкретно природата е феноменална. Аз, без да казваме за Белоградчик, без да казваме за Чипровци, за Чупрене съм чувал, имаше една местност Божолица на времето. Разбира се. Не само там, имаме хубав язовир на Божолица, целият район там е вилен район и има няколко хотела. Друго, имаме друга една атракция до... като продължение на Белоградчишките скали, това са пещерата Магурата, езерото Магурата, което е естествено тектонско езеро, което от хилядолетия се е образувало. Там също се провежда спортен риболов. Всичко е свързано. Всичко е свързано в едно, но е много важно да се спазват правилата,
както каза колегата, и за маломерните видове, защото това унищожава възможността на една риба да порасне. А знаеме, че и отделни рибарски сдружения и държавата в лицето на Агенцията по рибарство и аквакултури зарибява почти всички водоеми, за да може да има разнообразие, защото това е в природата, да има в пълен синхрон да върви да. С развитието. Кутев, а патриотично ли е човек да се грижи за рибата или... Някой мога да каже хуманно ли е, като да е човек, нали? Ами, въпрос на култура и на лично светоусещане, ако ти се чувстваш като част от тази екосистема, може би допринасяш по някакъв начин с опазването и с грижата. И в този ред на мисли аз искам да изкажа голяма благодарност към всички онези момчета, които на доброволни начала заедно с Яра се включват в опазването на водоемите като свободни сдружения, групи, нещо, което се случва примерно и на язовир Огоста, за някои от вас, които са запознати, знаят. Имаше доста сериозни нарушения и хващани многократно бракониери. Многократно и започват да се пресичат тези порочни практики, което всъщност така говори за някакъв прогрес в личното самоосъзнаване на някой, което просто да наложи един такъв здравословен стереотип на мислене и на поведение на една по-широка обща култура, която е добре да започне и от семейството, и от училището в последствие, и когато човек расте по този начин, може би да предаде това възпитание, това отношение и грижа към природата и заобикалящия го Да. Аз съм чувал, господин Живков, че на времето в Дунава навлизаха и есетри ли са, какви са ти огромни риби, сега вече не навлизат сигурно. Навлизат, но те са забранен за улов, някои от есетровите риби, точно поради тази причина. Защото и когато се поставят, не само заради високата си цена. На черния пазар то си е висока цена. Нали, черен привлича ги. Се тях. Да, черен и червен, зависи от видовете. Но става въпрос, че ние при посещението си в Одеса има наш един българин, който е взел една огромна площ на концесия от държавата в един от ръкавите на река Дунав, при устието на река Дунав. Той каза, че зарибява, пускат различни над 10 вида, не само есетрови, но и шаран, и бяла мряна, и други дунавски риби. Така че те по-трудно достигат до нас, но достигат, те са забранени точно поради този стихиен улов, защото се пускат едни... Казват се сетки, винтери, едни мрежи. След това на дълги въжета се пускат с огромни куки с примамка кармаци, които са около 10-12 см кука. Така че и като се закачат по 5-6 риби, той може да не работи цяла година. По дъното. Точно така. Така че това, затова е забранен, за да се опази тези ценни видове, защото тези видове сетровите са връзници на динозаврите и на акулите, така че трябва да запазиме рибното богатство на планетата. Така, нека да видим последното интервю за днес. Как стои въпроса с бракониерството в риболова, във вашият избирателен район? Има ли някакви оплаквания, хората казват ли нещо? Каква е европейската практика? Европейската практика е да има ред. По отношение на моя избирателен район, Сливенския, трябва да кажа, че там наистина има хора, които непрекъснато дебнат и искат да спечелят от бракониерски риболов. Като най-големият обект там е големият язовир Жребчо, който е няколко километра дълъг. Има и други водоеми, които са обекта на бези. Там е и река Тунджа. Смятам, че това, което НФСБ като позиция защитава в Народното събрание и то най-вече чрез заместник-председател на Комисията по земеделие и храни Йордан Апостолов, е една позиция на това да се опази българската природа и да се изчисти бизнеса. А този, който иска да отглежда риба, да отглежда, да се даде малко труд, а не на готово да ходи и да
продава плюс това риба, която не е проверена и която не се знае при какви условия е съхранявана и да разболява населението. Вие сте член на Комисията по околната среда и водите. Какви бяха дебатите в тази комисия относно конкретно закона на патриотите за бракониерство? Ами дебатите се бяха в рамките на нормалното. Така подкрепихме тези много добри идеи за слагане на ред в опазването на националното богатство, защото рибата в естествените водоеми се е национално богатство. И някой иска да се възползва от него, само той. Съответно, и в комисията и тук се наблегна на тези превентивни мерки, които се вземат вече много сериозни, защото се посяга на бизнеса на доста хора, на легалния сивия бизнес и съответно и реакциите им са много, така бих казал, криминални на тези хора и трябва да се подхожда много здраво и закона да бъде неумолим за тези, които крадат. Много са активни патриотите. Ето и днес бе прият законопроект. Вие постоянно вкарвате законопроекти и за шума, и за хазарта, и за браконьерството. Доста активна група сте. Ами, ние сме активна, обаче ми се струва, че има там в тази група пък една активна подгрупа, която е на НФСБ. Която като... Точно НФСБ е преди. Да, аз, защото казахте патриотите, там сме три формации, но общо основното така законодателство, което се изнася като тежест в последните месеци, е дело почти само на НФСБ. И мисля, че това е, разбира се, добро. Това е добро за цяла България, за патриотите в България, че те имат наистина една партия НФСБ, която държи за тях и работи за тях. А нека сега да видим и въпросът, който задава депутата Християн Митев и след това да открием и преките телефонни линии с изписани телефоните за контакт с моите. Сега ви предоставям възможността вие да зададете въпрос към уважаемите зрители. Защото вие сте един от творците на този закон. Въпросът ми към уважаемите зрители на предаването Паралаксе, смятат ли, че трябва да има драстично увеличаване на глобите за бракониерски риболов и за бракониерски улов на водни организми? Така, нека да бъдат сега изписани телефоните за връзка с моите гости, да им задавате въпроси. Ето има вече зрител, а вие им отговаряте директно, без аз да ви дам думата. Слушам ви. При мамката пенсии много народ излъга. Да, да, да. Човека си говори винаги за пенсии, за някакви неща, за да уязви... Които не са по темата. Да, които не са по тем. Просто едно си баба знае, едно си баба бай, както се казва в българската поговорка. Нека тогава ние да отговорим на въпроса. Смята ли, че наистина трябваше да има такива по-високи глоби, господин Кутев, за тия бракониери? Определено с удрянето по джоба и повишаването на санкциите по някакъв начин трябва да се редуцират тези престъпни деяния, които така или иначе са престъпни, просто не се свежда до ефективност упражняването на наказателното право спрямо от такива лица, които са с многократно нанасени актове, но в крайна сметка не се свежда до изпълнение. И може би и това е другата част, че някой им съставя тези актове, но въпросът е, ако примерно, както за всяко друго нещо, дойде ти частен съдия-изпълнител и почне да удря 2-3 пъти в размера на глобата, когато ти не си изпълнил, не си платил своето фиш, санкции и така нататък, тогава вече ще се замисли следващия път дали ще повториш това престъпно деяние. Имаме зрител. Изчезнал е. Жалко. До сега чакаш. Сега дали имаме зрител? Здравейте. Защо ме цензурираш, бе? Приятелю, първо темата не е за пенсиите, а и всеки път се обажда само да говориш против патриотите. Вече те разбрахме. Тая тема ви е чужда вече. Чужда ви е темата. Много ви е чужда тази тема. Ами, да пропускаме законите, които приемат патриотите или какво да направим? Да мълчиме по нещата, които се правят. Ето вие виждате, че... Фанахте много рибки с пенсиите фанахте. Много риба. Да, да си жив и здрав, всичко най-добро.
Така човек се обажда да си настоява за своето. Наистина не трябва да се пропускат законопроектите, които патриотите ги внасят и ги приемат. Това е нещо реално от живота ни. Това е част от нашата работа и то най-важната част, която излиза наяве, защото има и друга, която са по комисиите, различни срещи с организации и засегнати лица. Така че е важно и искам да върна малко назад нещата, защото това е една криворазбрана дума демокрация, която означава само едно и единствено нещо – ред. Защо нашите съграждани, като посещават страните от Европейския съюз или Съединените щати, са много хрисими, много добре спазват закона, изпълнителни, стриктни, коректни и точни. Защото там превенцията и санкционирането са безпощадни към нарушителите. Това трябва да стане и тук. И затова мои колеги и приятели ме питат, защото съм заместник-председател на комисията по транспорт, повишаването на санкциите за нарушаване правилата за движение по пътищата също води до там, защото много са ми казвали, връщат се от Европа и като минат границата на България, от Копчева колана почва да пуши, хвърлят фасове, бокуци. Защо не са го правили там? Защото там санкциите са жестоки. Така, очакваме още зрители, които да се включват с свои въпроси, с мнения по темата за този закон. Вие нещо, господин Кутев, като че ли искате да кажете? Не, нямам какво да добавя към насещане. Да. Наистина става въпрос за култура. За култура става въпрос, защото дори не искам да си мисля какво би се случило с един бракониер в Германия, ако бъде заловен. Знаете, че там са толкова стриктни, че дори за съвсем наскоро имаше в интернет едно видео за човек, който с полиция го изкарват от автобуса, защото не си е платил билета. Такива глоби, такива солени глоби се налагат тук в България, наистина като дивия запад. Всеки прави каквото иска. Сега ме зрител, здравейте. Добра. Слушаме ви, слушаме ви. Да ви кажа, че темата ви е много чужда. Знаете ли, дайте ми обяснение за трал. За трал и траулиране? За трал и траулиране. Ами аз съзнам... Какво е в момента траулирането в Черно море? За да видите как се унищожава природата. Да, знам какво е трал и траулиране. Това. Вие какво имате предвид? Имам предвид как се работи с трал и какво бъркат въдичките и траловите. Не само въдиците, ние в този законопроект сме променили и отношението към всякакви видове мрежи, а доколкото знам, уважаеми господине... Останете мрежата. Мрежата, траленето не е ли с мрежи? Дънна мрежа. Чудо за бяла мида да сте чували. Е, да. Да, и... това е споменато за всички нещо видове... Нещо за тралене на калкан да сте чували. Нещо за тралене на... Ама това е упоменато за всички видове мрежи, не само хрилните, но и за тралене. Въдичките и дребната рибка. Не е за дребната рибка, за браконьерския риболов с добре, мрежи, които са по 3 км. Най-добро, следващия зрител, здравейте. Ало? Да, вие сте, говорете. Слушайте какво да ви кажа. Днес гледам просто на моя врат, полицай до полицай, коля до коля. Каквото да се губи, каквото да се правите държавата, да кажа късно за пари, каквото всяка сутинка, те готови да вземат на майка си и баща си, зварте се вземе фамилия, думата и да ги продадат. Никакви глоби, никакви хора, да то няма хора, кой да бракониер за ридане 10 милиона народа? Кой да бракониер за там на Дунава? Човек няма на Дунава за риба, няма. Да. Защо беше 4000 град, сега няма 5000 град? Кой да краде, кой да бракониер? Ами, разбирам ви, до някъде съм съгласен с вас, наистина, за съжаление. Няма кой, няма кой. Слушай, работа като хранител, пенсионерът на работа, толкова няма желание за живот хората. 4 години, 5000 тона има продукция, жито, сантиглори, мазиглори. Един килограм не е решил, един килограм да каже, момче, може да си вземе на търба? Стара ли, че не съм гледал? Вие не приказвате за тъмни да трали, на кого да продава да трали и рибата и попче, и попче да говори да продава. И не виж каква е бъркотия, каква е каква хора. Вие не виждате ли държавата, къде от това? Да, вие сега, зрителите, спорите вече един с друг. Преди малко се обади един с затралянето. Вие сега защо се говори за затралянето и така нататък. Значи идеята на Националния фронт спасение на България е да има ред. Да има ред във всичко.
И особено в опазването на Българската гора, там трябва да бъдат съсредоточени най-големи усилия. И без значение дали става въпрос за 100-200 кг елен или за някакъв водоем, идеята е да има ред и да се знае кой какво прави. А това, че няма хора, и особено в Дунавския регион, знаете какво е положението, Оряхово е просто едно съсипано според мен населено място, но може и да не съм прав, така ли е? Ими така е, то целият регион по поречието на Дунав е зле, защото отмина индустриалната ера, мина бесната приватизация, някои от хората близки до тогавашната власт си накупиха предприятия, които унищожиха. Сега изчакаха да мине 10 годишния или 20 годишен период от приватизацията и почнаха пак да се показват като сенки от миналото, вече нахранени. А това, че са унищожили хиляди съдби и принудиха хората от този свещен български регион Северна България, защото има карти, които пише Стара България. Това е една територия, която никога не е била на чужда държава. Това никой не го мисли. И принудиха част, огромна част от хората да емигрират по икономически причини. Mm-hmm. Имаме зрител, здравейте! Ало, добър вечер! Добър вечер! Искам да кажа, не знам тези бракониери да ги имат в гората, но аз познавам лично поне 10 човека, които ловят незаконно гълъби, гугутки, гарги да заловят, защото хората нямат пари да си позволят месо и затова не знам дали може да се пуснат тези гълъби из града. Не знам дали са по закона на тези гълъбите, гаргите и тия работи. Вижте сега... Ваше гражданско задължение е да съобщите, когато вие сте запознат с подобно криминално деяние, след като познавате лично 10 човека, ми предайте ги в полицията лично тези 10 човека и да се прекрати и с това престъпление. Следва зрител, здравейте! Не разбрах за помощта по колко... Моля ви, моля ви. Разбираме, че патриотите не са ви практически приятни. Не е нужно да ни доказвате всеки ден, всеки час, че навсякъде има материал, нали, на ожесточеност у вас към... Да, наистина, господин Живков, има хора, които не обичат патриотите сега. Ами то... Разни хора, разни идеали. Всеки има право на мечти, всеки има право на собствено мнение. Но ние сме избрани от една голяма група хора да представляваме и защитаваме техните интереси, както и интересите на Република България. А това може да стане единствено чрез законност и ред. Да, сега следва зрител. Здравейте! Слушаме ви, кажете. И най-вече вашите интереси. Моля ви, господин, не се обаждайте повече. Така, очакваме зрители. Последни зрители остават 5 минути до края на предаването. Който желаето включи се зрител, здравейте. Ще говорите ли, зрителю, господине, госпожо, който иде? Здравейте, господин Ангелов. Здравейте. Так, Никола, съм, обаждам се от Германия. Да. Добър вечер на вас, уважавани гости. Добър вечер и на вас. Здравейте. Кога ще видим при нас, в нашата държава, така както е в Италия, Германия, Холандия, Франция, в Белгия, между къщите, между фирмите, зайчетата да се ядат спокойно, юрдечки, патки, там да се ходят спокойно, да се живеят и никой не ги закача, напротив. Хранят си ги. Верно е, че там е много вали, има повече дъждове, птицата това иска не само трева, тя иска и водни канали. Единственото място, където го има за момента това, което са го показали по нашата телевизия, това е в Созопол, излизат на пристанището, макар че е солена водата там, излизат ето такива патици, както ги имат тук. Когато това е нашия български народ заживее заедно с дивеча, с зайчетата, с патиците, както са тук, тогава ще видим, че действително има закони действащи. Аз това съм го видял в Словакия, между другото, пътувах с влак през Словакия. Просто на поляната си пасат сърнички, зайци, фазани,
каквото се сещате и никой не ги закача наистина и нещо страшно интересно. Това може да стане и това зависи от всички нас, защото като основен стълб на възпитанието на културата на всеки един от нас е първо домашното образование, след това образованието в училище и след това на средата, в която живеем и работим. Така че много е важно да създадем и да образуваме и да говорим на нашите деца и на колеги и приятели, че спазването на законите, природосъобразния начин на живот, това може да доведе до това. Иначе другото всичко е само намерение. Така, следва зрител. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер. В ефир съм? Да, в ефир сте, говорете. Ало? Да, да, вие сте, говорете. Добър вечер. Добър вечер. Абе, извинете, вас трябва да махнат някога, бе? От това студио. Възможно е, възможно е. Защо? Преча ли ви нещо? Трябва за кога чакате. Абе, не бяхте първо уж за народа, сега сте против народа, просто не знам на какво да ви вярвам. Ние сме против нарушителите и бракониерите. Да, вижте сега, не знам защо ми говорите в множествено число и кои сме ние. Абе, защо сте много там, трима души сте? И се държахте за вашия лидер, така и така, пенсиите щяхте да получавате. Ясно, ясно. Нищо. Да. И как да верят господини на вашата партия. Това, което сме обещали, сме го изпълнили. Да, добре. Нещо по темата, нещо по темата. Бракониерство. Не, по темата не, това е искам да кажа. Сте живи, здраво, довиждане, всичко най-добро. Аз мога да продължа мисълта на господина от предишния телефонен разговор. Кога ще се случи това, нещата стават, ние не можем да повлияваме масово на всички хора. Има да речеме грубо 8 милиона, сигурно вече са доста по-малко предвид емигриралите, но да речеме, можем да започнем първоначално с личен пример, с лична промяна. Ние сами за себе си да съблюдаваме спазването на законите, опазването на околната среда и на различните видове. Така че, когато ние практикуваме за себе си на това, срещайки се с други хора, ние можем да предадем това отношение, тази мисъл и ако им повлияем, ние сме спечелили този човек. Имаме зрител, здравейте. Добър вечер. Добър вечер. От Бургас се обаждам. Кажете от Бургас. Значи, искам да кажа за и за глобите, нали, за бърканерския риболов, за глобите. Каквито и глоби да има, ако няма спазване на закона, а то няма от страна на органите, няма да има никакъв ефект. Защото в момента се фащат и много рапани, и миди и така нататък, и бракониерстват по Черноморието и няма кой да... Защо някой да има... Да ги фащат. Те, мисля, че даже работят с риболовния и така нататък. Те, че каквито и глоби да има, ако закона не се спазва, ако не се прилага, няма да има никакъв ефект. Да, благодаря ви, дано да разбира се закона да се спазва. Господин Шивко, какво предстои сега в близките месеци патриотите да направят пак някоя промяна? Ще има ли? Има планирано, но това става с съгласуване с групата на Обединени патриоти и това ще стане достояние и на вас и на нашите зрители на телевизия СКАТ. А само да продължа по темата, която даде господина, значи има един термин гражданско общество. Това е нашия дълг към обществото и ние, когато искаме нещо да се случи, ние трябва да съдействаме и затова, когато видим, че нещо е незаконно, трябва да по подобаващ начин да го предадем на правоохранителните органи и тогава вече ще получат санкция нарушителите и тогава вече ще се прекратят с тези вредни практики. Така че това е начина. Изграждане на гражданско общество, гражданското отношение към ставащото около нас. Разбира се. По отношение на това, окей, няма никакво значение размера на глобата, който се покачва, когато, примерно, няма съответно план, по който да има някаква събираемост. Например, както стана с закона за движението по пътищата, повишават се глобите, таксите, няма да можеш да минеш, да речеме, на технически преглед, това нещо ти отива с данъците, тази глоба. По същия начин,
дали ще си трупа някакви фишчета, които ще си ги хвърля не бракониера фишове, някъде. Не са фишове, защото... как ще изглежда? Както ви казах, и с тия промени в закона ще има наредба на Агенцията по рибарство и аквакултури и за нарушение на любителите рибари и на тези с промишления риболов, на всичките ще има санкция. След това, примерно една година няма да има право да лови риба, да упражнява това нещо. Така че това също санкции и смятам, че е разумно. А другите бракониерите пък ще го получат, защото ние го криминализирахме и ще бъде примерно една година в затвора. Така че аз мисля, че е сериозна санкция, която ще спре много от тях. Така, приключи предаването. Аз ви благодаря, скъпи гости, за това, че споделихте своето мнение по въпроса. Благодаря на вас, уважаеми зрители, от онези от вас, които сериозно се обадиха по темата и така да се каже влизат в предаването, в стила на предаването. Както виждате, ние се отнасяме така уважително, почтително към всеки един гост. Стига, разбира се, да не прави политическа пропаганда от ефира, нали, на телевизия СКАТ, само защото сме му дали възможността да се обажда, без да прецеждаме обажният или без да даваме там на някакви хора да се обаждат, които да говорят това, което само трябва да се говори. Ето имате свободата наистина да, както във всяко едно демократично общество, свободата на словото да говорите, но без, нали, да използвате ефирна телевизия СКАТ, за да пропагандирате нещо. Нека сега да отидем към господин Касабов, който ще приключи предаването с своят извод. И на финала. Бракониерството като начин на унищожаване на българската природа, на държавността. Слагаме или ограничаваме на тези срамни постъпки или действия. В момента, в който този закон се гласува, нещата ще се променят. Да, трябва малко време, но важното е, че ние си изпълняваме нашите програми. Благодаря ви, че останахте с предаването Паралакс. Екипът се разделя с вас и пожелая спокойна вечер и Бог да пази вас и майка България.